Здравейте хора, аз това БГ и сега ще питате, как ти снимаш? Стига бе! Така, да, снимам, започвам да снимам. И какво е, кажа сега, започвам отново да снимам, ще снимам на 2К15-ката, защото искам да видя и 2К15-ката, после ако мога ще снимам на 2К16-ката. Или може би да започна на Max Payne, ще започна кариера на FIFA 16, обаче след 1 месец, да, който е безплатна, ще нямам аз пари, газари. Това е втори клип, който правя и затова така бързо говоря, защото правих един там клип, обаче не се чувах, беше ми бъднат микрофона и така, както и де. Сега първо ще покажа, защото нямаше какво да прави и трябваше да сняма клипа. Ето, сега ще ви покажа как да си оправите графиката на GTI San Andreas. Сега, които са фенове на GTI San Andreas, ето гледайте този клип и ще разберете. Ето, значи на вас ще ви е така. Или как ще ви е на вас? Ето така ще ви е. И вие съответно с стрелкичките си насите на максималното, което е това. И аз вече ще го наглася. Цъкам момента и виждате, воля! Чакайте малко. What? Бъгна. Shit! Бъгна! Абе, как сега ще бъгнеш, бе? Ми бъгна. Воля праз. Чак. Сега ще го правя. Спокойно, хора. Минутка ми дайте. Чак. О, фак. Holy shit, motherfucker. Аре бе, бъгна гата, ми кое направя? Сега ще си оправя, чакайте малко на секунда, хора, тук 100% Да, бъгна ми се разводицата, разбрах. Така. Така. Пичка ти мате. Не бе, какво? Айде, защо така прави, бе? Ей! Добре, както и да е. Надявам се, какво е харесал. Аз бях БГ